Седем хълма, една река, един град. Останалото е провинция. Харесва ли това? Много впечатляващо е. Така, мой гост днес е един млад човек. За мен е чудно отстойно присъствие в нашето общество. Но бързо да ви го представя. Добре дошъл, казвам, на Стилян Станев. Добре заварял. Стилян завършва Пловдивския медицински университет специално за ботехника. И не мога да не отбележа, че завършва в Судиче. Роден е преди 23 години под знака на Водолея в едно от изконните български градчета Котел. Но той твърди, че е безумно влюбен в Пловдив. Както казва той, в неговата красота е история. Така, още веднъж ти казвам, добре дошъл, минаваме към нашия разговор. Ние имаме традиция, първият ни въпрос е род, семейство, традиции в рода, детство. Да започнем от Котел. Значи аз съм роден в Котел. Моите родове произлизат от близките до Котел села Медвен и Жеревна. Те са нормални селски хора. Моите дядовци и баби, научени на много труд, възпитани с културата на българина. Интересни хора бяха моите дядовци, които бяха много сръчни. Как се казаха? И с какво се занимаваха? Димитър се казваше, единия ми дядо, който е баща на, на майка ми. А бащата на баща ми се казваше Станчо. И двамата бяха майстори и изкусни във всичко, което пипаха с ръцете си. Дядо ми Димитър се занимаваше с ковано желязо. Добро. Изработваше, да, всякакви орнаменти по портите на жеравненските порти. Там всякакви брави, ключалки. Жеравна е много интересно селище, между другото. Мен ми се иска по-нататък да ни разкажеш нещо за Жеравна. Да, в Жеравна са родени много известни за личности. После. Нашата история. Да. Сега да продължим с труда. Значи с какво се занимават майките и баща ти? Майка ми и баща ми са работници, като всеки нормален човек. Баща ми е пожарникар, майка ми е социален работник. И сме така средно статическо семейство. На какво не успяха да те научат те? Не успяха да ме научат? Не успяха, може би, да ме научат, ако някой ми каже, спри до тук, не дей да спирам. Смисъл, това, което мисля, че трябва да стане, си го постигам по някакъв начин. Впечатлима нещо много, как ти кажа, странно в твоята биография. Започваш с изобразително изкуство. Минаваш през народните танци, сега се занимаваш с музика, завършваш зъботехника. Да. Как се получава това? Защо става така? Стана случайно още от първи клас да се запиша с изобразително изкуство. Там ни разходиха из трети специалности. Те бяха танци, изобразително изкуство и обща паралелка. Това в училището в Котел, нали? Музикалното училище? Не, това е в началното. Началното училище, първи клас, да. И там най-много ми хареса тогава изобразителното изкуство. И започнах от първи клас, ходих на много частни уроци, по желание, по мое желание, занимавах се много, бях много старателен и това ми помогна да развия много фантазия в образите, които... Какво взе учиш ли те от тях по-отделно? Какво взе?
От изобразителното изкуство? Изобразителното изкуство, от музиката. Да, ми от изобразителното изкуство това много технична ръка и точно да притежавам. Научих се да развивам фантазията си и да я предавам върху листа. А от музиката взех чувство. Чувство, което някак си дава криле, когато чуеш музиката. И говоря, нали, като общо за фолклора, защото съм завършил с български танци, но там средата е такава, че в музикалното училище постоянно имаш допир до деца, които горят в музиката. Добре, фолклора, нали, особено танци са в кръвта ти, това ми е ясно. Именно фолклора на какво те научи? Танца, какво ти даде? Танца ми даде, освен физическо развитие, нали, в краката и ръцете, една способност да владееш хората, зрители. Когато се качиш на сцената, започнеш да правиш това, което умееш, и те ти се възхищават, ти можеш да ги контролираш. Ако можеш да им предадеш своята енергия, можеш да им покажеш радост и те да са радостни, можеш да ги натъжиш, дори с танц, и те да станат тъжни. Това е магическо усещане, бих казал. Да танцуваш. Да танцуваш, да, и да предаваш енергията си на публиката. С танци си обиколил бея страни по света. Имаш ли по-трайни впечатления от някъде? Да. Обиколили сме почти цяла Европа с музикалното. Дори стигнахме и до Америка през последните години на образованието ми там. Там пътувахме доста дълго, повече от 2 дни. Най-дългият ни полет беше 13 часа. Къде? Самолет. Този самолет беше от Германия до Америка. Къде кацнахте там? Там кацнахме в Лос-Анджелес. Наистина е впечатляващо. Гъдна на Англия. Да. С първите стъпки там просто усещаш, че си на друга земя. Европа е по... как да кажа, по-близко до нас. По-достижима и усещаш повече прилики с България. Докато Америка е нещо, друга бира. Там всичко е различно и няма как да не си впечатлен. Първо от техните мега строежи. Всичко е различно. Имало си моменти на провокативни такива моменти да останат там, да речем, в Америка? По-скоро не. Не. Впечатлиха ме там тяхната сигурност, спокойствие на хората. Това примерно, че те не се притесняват за някакви кредити или като цяло за средствата те нямат притеснение. Те си купуват всичко на лизинг и не се притесняват, че някога ще дойде момент, когато ще го загубят това нещо. Всичко е подредено при тях. Всичко е наредено и те си гледат спокойствието. Твърди, че Пловдив ти е дал повече, отколкото ти е взел. Какво ти даде Пловдив? Пловдив ми даде основа да разгърна младостта си и способностите си като цяло. Пловдив дава почва и не само на мен, на всички млади хора, които дойдат тук, да просто да се развият в областта, която те решат. Добре, защо предпочитате зъботехниката? Първо... А не отиде в някакъв от големите ансамбли, Филип Кутев, да речем, примерно казвам. Първо след музикалното, 12-ти клас беше такъв за мен, че реших да погледна света някакси през друга призма.
освен артистическата, артистичната среда. Защото ние сме, нали, казват, че артистите са определен вид хора, други хора. Да, наистина е така. И тези хора се усещаме, но след просто най-краткия разговор мога да разбира дали този човек е артист. Няма значение актьор, музикант, танцор или певец. Артистите са различни и исках да погледна и да вляза в средата на друг тип хора. Затова избрах зъботехниката. И беше съвсем случайно, без дори да си имам на идея какво е това и какво значи зъботехника, с какво се занимава науката. Пробвах, получи се. Смяташ, че станал добър зъботехник? Добър не, но смятам, че имам прилична основа за, да, за развитие. Да. От дете така се учиш на трудолюбие. Поне това го знам. Танцувал си по заведение на морето, за да си плащаш и да почивките и да спесиш някой лев за зимата. Като студент си плащал семестрите станции. И като музикант. Как го правиш това? Ми, трудолюбието... Някакви групи ли се събирате да танцувате там на морето или отивате определени... Да, група за танците, най-важното е да сме състав група, нали? Къде сте играли? Тук съм танцувал, тя формацията беше пловдивска. С нея обикаляхме на много места, не само по морето, на цяла България. И с тях тогава се изкарвах, нали, парите за живота ми тук и за семестрите, за колежа. Докато учих, работих при тях. Ми, как го правя? Просто трудолюбието е възпитано в мен още от дете. С нашите най-прости битови нужди в малките населени места. Това да си нацепим дървата, да си ги нарежем, да си ги приберем. Това всичко е труд, което трябва ние да си го свършим. И там няма как да не се научиш, според мен. Нали? Освен това и нашите не ме оставяха много да се лежа на една страна, нали? И те постоянно ме потикваха. И сега съм им благодарен. Защото да си трудолюбив е богатство. Кво искаш да им кажеш на майките на баща си? Искам да им кажа, че много им благодаря и че ги обичам за това, което са направили за мен. За това, което са ми дали и това, което не са ми дали, също съм благодарен. Сега работиш, но нощно време ходиш да... в дискотека да работиш, да свириш. Да. Не те ли уморяват? Не ти ли отнема много от времето? Остава ли ти свободно време изобщо? Свободно време малко. Аз ходя в дискотеката да работя събота, петък и събота вечерта. Но по цяла нощ и измарям се, но не бих казал, че не мога повече. В смисъл, усещам се силен. Имам сила да не спирам. Има желание да го правиш, не е по принуда така. Имам желание, да. От бита да те принуждава, просто има желание да го правиш. Да, да, да. Защото не е трудно да живее само с едната работа в момента, но зъботехническата работа е малко на бюро стоиш, работиш седнал, нали, затворено помещение с един екип, ние с нашия екип е примерно 3-4 човека до 5 максимум. И така в един момент е отекчително, въпреки че работата е супер интересна и разнообразна като случаи, които... Разбирате ли, че за колегите?
Много, да. За мен това беше едно от решаващите фактори да остана там след нали стажа и първите месеци, защото атмосферата е абсолютно приятна в нашата лаборатория. И затова допринася и шефката, разбира се. Как се казва шефката? Мария Чотова. Поздравя! Поздравление за нея. Добре, браво. Едва си завършил зъботехника, вече си започнал работа в лаборатория. Как виждаш бъдещето на зъботехниката? Защото тя претърпя голямо развитие. Аз като спомня майка ми, като си правиш пломби, на мен като ми правиха първи пломби, след това по-късно, когато си оправих зъбите, колко по-различно е. Да. Аз когато завършвах вече и трябваше да отида на стаж, отидах тук наблизо в една лаборатория и там се запознах с Агоп Сарафян. Поздравление и за него. Той ми беше така първия вдъхновител в тази професия и в тази сфера. Да започна да се занимавам. Вдъхновима с това, че този човек, какъвто и материал да докосне с ръцете си, го кара да оживе и да заприлича на зъб. Той е страхотен... Ваятел. Абсолютно. И импровизатор в една точна наука. Затова е гениален според мен, защото той създава от нищо нещо деца века. И аз за първи път, нали, единствено за него знам, че той е зъботехник, който изработва и очни протези на хора, загубили очната си ябълка по някакъв начин. Прави очни протези? Да. Такива протези в колежа съм научил, че правят зъботехниците, но точно око и други видови протези по лицето, нали, като примерно нос, очи и такива работи, не бях чувал друг. Единствено за него знам. Вече казахме, че си отговорен, трудолюбив човек. Отдащи се научил, се научил на трудолюбие, но отговорност така... Кой те научи? Ми... Живота. Живота ме научи на отговорност. Но някой живота ги учи на безотговорност. Ами, зависи какви приоритети имаш, какво искаш да постигнеш. Нали, то на да, това да си сериозен и да си отговорен, абсолютно присъства и семейството в това отношение. Аз това, примерно, да ходя на танци, като малък още, ме научи да бъда много самостоятелен, отговорен, да се грижа, да организиран като цяло. Това ме научи да бъда организиран на дете, защото, примерно, тръгваме за някакво участие, аз приготвям сам костюмите, там нещата, които ми трябват. Обувки, пояси, елечета, калпаци. И после, ако се забравя калпака, аз ще бъда без калпак, не другите деца. Примерно. Беше... В началото имаше желание да ми споделиш нещо с Жеравна. Жеравна е едно великолепно селище, всички го знаете. Аз съм бил там, посетил съм го. Вероятно и много от вас също са го посещавали. Но там има едни пред в годината събор, в който се допускат участници в събора, облекани само в народни носии. Нали така беше? Да. Разкажи ми нещо за Жеравна, защо толкова много ти харесва, защо? Да. Изобщо как е то? Вие всяка година сте там с родителите. Да, да. Освен, че Жеравна е моето село, нали, както по-рано споменахме. Там правят предпоследната седмица на август фестивал на фолклорната носия. Организират го
един голям ансамбъл и неговия директор Христо Димитров. Вече от 12 години, може би, всяка година се прави. Лятото, предпоследната седмица на август, най-важното условие е това, да всички гости и посетители на фестивала трябва да са с облечени в народни носии. Но независимо от кой народ, нали, не е казано, че само от българския, защото има хора облечени с гръцки костюми, има хора и с турски костюми облечени. И нали, разбира се, че най-множество сме тези с българските носии. И освен това, там има и много други правила. Примерно, да не снимаш телефона си навсякъде. Да не говориш по телефона. Да говориш по телефона, има специално обособени места, по-настрани от зоната на фестивала. Там можеш да отидеш и спокойно да говориш по телефона. Иначе за всички тези условия се грижат определени за това хора, нали? Не може да си палиш цигарата с запалка, примерно трябва да е с кибрит. И всички тези правила с цел, когато отидеш там, да се пренесеш 150 години назад и нищо да не пречи за това. Примерно не можеш да носиш каквато и да е чантичка, нали, трябва да е такава плетена, шита, да, селска чанта. Слънчеви очила не се позволяват. Всичко е направено с цел просто да се принесеш назад и да забравиш в кой век си. Организаторите и хората, които се грижат за постановката там на фестивала, са съобразили всичко с тази цел. Примерно там се пикат питки в жарта, правят се чевермета, отделни оркестри се сменят и постоянно се чува музика от някъде. Разбира се, народна. От различни краища, примерно македонска, пиринска, тракийска музика, тракийски оркестър, северняшка музика, има си специално духов оркестър, който присъства. Има и много участници, които са от всякакви танцови групи, деца в народни носии, има конкурси за народни носии. Има и конкурси за непрофесионални танцори в отделни възрастови групи. И там имам едно първо място спечелено с моя партньорка. Тя се казва Стела, искам и нея да я поздравя. Поиграхте ръчинца? Да, той конкурс е много интересен, защото журито казва на оркестъра какво да засвири. Те почват и ние почваме да танцуваме. Без предупреждения, без предварителна постановка на някакви хора. Изкарват ни там, засвират и ни започваме, без определения някакви. И така. Вие, вашето семейство, с какво се занимавате там, като отидете? Моето семейство правят жарени картофи. Как се правят жарените картофи? Имат сергия. Баща ми там и негов приятел са изкопали големи трапове дупки. В тях гори огън, нали, след като изгорят дървата, заряват в тях картофи цели с кората. Заравят се в жерта и след 40 минути те ги изваждат от жерта, слагат ги в големи глинени гивечи и майка ми ги продава на штанда, като можеш да си избереш няколко традиционни подправки, за да си ги посолиш отгоре. Който не го е опитал това, препоръчвам да се опита, просто е жестоко. Хубаво, вкусно. Много вкусно и просто така мирише на огън. Като говорим за правила, твърдиш, че твой девиз е аз мога и всичко е възможно. Да. Това е едно от правилата, а другите останете. Според мен, ако всеки, който повярва в себе си и в това, което се е решил да прави, да постига, то вече е възможно. В смисъл, ако
нали, много е важно собствената самопреценка. Аз много високо го ценя това. Защото грешна самооценка води до неуспех. Другите правила, които се старая да спазвам, е да бъда принципен, достоен, трудолюбив. Защото труда краси човека, нали така? Старая се да бъда продуктивен за себе си, поне. Ама какъв продукт искаш да извадиш? За кого? В момента зъби. В момента старая. Е предпродукт, за да си полезен на обществото, така ли? Да, да, в момента да. То косвено и за себе си, нали? Как го виждаш едно общество, което ти би искал да живееш? Бих искал да живея в по-сплотено общество. Всички да... Или по-голямата част от хората да вярваме в една кауза, да сме по-целеустремени като общество. Примерно Пловдив, да речем, един град, една кауза, всички да сме за постигането ѝ. Защото това не ми харесва, нали? Това е много различно в всички малки групички, които образуват едно общество. Всяка групичка си има свое разбиране и се получава разделяне. Според мен до някъде не е лошо да има различие. Различни гледни точки. Да. Да. Така може би в това море от различие се намира и... Или то океан от различие се намира някъде спасителния остров, който ги събира там. Да. Може би се чистят по този начин различията и от тях излиза най-ценното, може би, което трябва да е. Когато си подбираш приятели, на какъв принцип ги подбираш? Да говоря за тези, с които имаш близки отношения. Споделиш с тях емоции, вълнения, така нататък. Мечти. Да, обичам да споделям на хората и да гледам как реагират те. Как ги подбираш приятелите си, ме интересуваме? Приятелите си или те... Какви качества трябва да имат? Да притежават. Най-вече трябва да са, как да кажа, с не потайни чувства, в смисъл не лицемери. Не, да са искрени. Да са искрени, да гледат и да говорят право в очите и да нямат нищо скрито или някакви чувства, задни мисли, да, които да имат. Много обичам, когато някой ми каже нещо право в очите. Нита харесвам заради това. А ти имаш ли смелостта да го правиш? Да, случва ми се. Обичам... Право куме в очите. Право куме в очи и каквото стане. Разбира се, харесва ми това. И когато, нали, аз го правя, защото и когато на мен го правят, аз усещам полза и за мен. Защото ако някой ми каже, не те харесвам, защото се държиш по този начин, може да се замисля и да си взема поука, защо правя така, искам ли така да изглежда, не искам ли. Кой е най-важният урок, като говорим за пулките, най-важният урок, който си научил от сега от живота? Си вече на 23-ти години, почти изграден. Да, най-важният урок е да не се премълчава нещо.
премълчаването е загуба, и води до? Води до нещастие. До лицемерие, до всичко останало. Така? Да, до лицемерие, до нещастие. До неискреност, до лъжа. До лъжа абсолютно винаги. Нали, то премълчаната истина. Явно, влиза се в, бих казал, в трапа на порока. Защото да, се пороци. Да. Кое е това? Усещал ли се по някой, че нещо може да те раздвои, да те накара да нарушиш принципите си? Да. Случвало ми се. Кое е това? Жена. Заради жена бих нарушил принципите си. Що? Ми... Не знам, отдавам... Отдавам много значение, вероятно, на тях и... Бих нарушил неща, които по принцип не бих. Добре, по принцип, що не би ги нарушил, значи не би ги нарушил за жена, що... Да. Тоест, искаш да ми кажеш, че ти правиш компромиси. Компромис, да, компромис. Компромис с моите, нали, принципи. А как приемаш хората, които завиждат приятелите, които те предават? Приятелите, които ме предават, ако не ги обичам, гледам да спра да контактувам с тях. И да... Просто да не се чуваме, да не се виждаме и така нататък. Просто не намирам смисъл да контактувам с някой, който ме е предал, защото той може да му предаде пак. А за приятелите, които обичам, а ме предават, просто се старая да не им обърна внимание и да им опростя това предателство. По този начин не ги видим. Дето сега стимулираш втори път да го направят. Ми, умен човек би разбрал, че греши. В смисъл, аз би оценил жеста. Да, би оценил жеста и не би го повторил втори път. Ти самия така... Смяташ ли, че си подготвен за живота? Аз именно с тази цел съм те поканял днес, защото си млад човек, който не е постигнал малко, разбира се, намери реализация в няколко направления и смяташ ли, че си подготвен за живота? Какво чувстваш, че ти липсва, не ти достига, имаш усещане за... Подготвен за живота не знам кога бих могъл да бъда, защото той постоянно се изненади от някъде. Живота постоянно ме учи на нещо, както и всеки друг човек. Така че не знам кога ще бъда подготвен. Не съм готов. Не знам какво ще ми се случи утре. Така че не смятам... Това ли е нещо, от което се страхуваш? Не. Аз обичам да експериментирам, да опитвам, както личи и по автобиографията ми, нали, различни неща пробвам. Но, за да кажа, че съм подготвен и съм вече готов, може да ми изиграе лоша шега живота. Добре, взимаш ли пример от някой, да речем от някоя историческа личност, без значение времето, в което тя е битувала? Ми, примери... От конкретна личност не бих казал. Бих казал като общо взето от нашите исторически герои, примерно Левски, Раковски, които са действали с големи крачки за една цел, което им е отнело, освен че живота, цялото време, което са живяли. За една национална кауза. За една национална кауза, за една велика идея.
за помощта на много хора, което това е, което ги прави велики. Да. Като говорим за личности като тях, има ли личност в нашето съвреме, която да те възхищава? Така да се гордее, не е така толкова значима. Известна личност. Една такава личност, за която се сещам, е Христо Димитров. Създател на фестивала в Жеравна, за който казах. По неговите постъпки и проекти се личи как той иска да даде много на обществото. Иска да им покаже колкото са може повече фолклора нашия. Абсолютно е устремен към това да научи малките деца на фолклор и на история. И на фестивала това може да се забележи, нали, така ярко се откроява многото присъствие на малки деца. Как са облечени всички в носи. Самия той казва, нали, че те са бъдещето и те трябва да носят това в себе си. Любовта към фолклора и историята. Той е, според мен, личност такава известна, която бих подражавал като... Като чуеш звука на гайдата на кавала, на всеки български народен инструмент, на тъпана, да речем, Какво се събужда в тебе? Какво предизвиква това? Според мелодията така, която засвири, на първо място събужда в мен емоция. Емоцията може да бъде тъжна, нали, за мен е нормално да се разплача от една мелодия на кавал, примерно, да речем. Но най-често мелодиите са весели и емоциите са най-вече чувства на щастие. Нали, да си щастлив, като го чуеш звука на гайдата, да си тъпана, като удари, да ти кажеш така къде да стъпиш. Особено ритмиката мен ми кара да стана и да нещо да затропам, да се движиш, да усетиш земята. Бил ли си на гела на цвирването с гайди? Не, то точно сега. Аз съм бил, между другото, и съм се възхищал на един японец, който свирише великолепно на гайда. Японец. Ти сега си контузен, не можеш да танцуваш. Как го преживяваш това? Ами, то вече ми мина травмата. Нали, ходя спокойно, нямам проблеми, даже ходя и да потичвам от време на време. Спортувам, старая се, нали, да поддържам добра физическа форма, защото в зъботехниката е малко трудно, нали. Столче и бюро. По-статично положението. Иначе кръка ми за сега е добре, за което се радвам и не ми пречи да танцувам. Ма е така за себе си, за удоволствие. Повече професионално, може би няма да се съглася, защото там наистина е много танцуването. Последната формация там, в която бях, танците не бяха само български, бяха доста силови. Какви други бяха? Турски, сръбски, гръцки. Нали, балкански танци, но... Това е разликата между сръбското горо и нашето. Малка е разликата. Ние имахме танц, който е такъв весел,
на маса с бутилка, присъздавахме, нали, веселбата, не точно хора, нали, сръбски, и развлеченията на сърбите по-точно. Иначе разлика много между традиционните хора, български и сръбски, няма. Живееш традициите, обичаш фолклора, обичаш празника в Жеравна. Ако имаш и възможност да ти кажат, предлагаме ти да си избереш една дестинация във времето, кой век би избрал да живееш? По кое време? Бих избрал, ако е от, нали, отношението към, ако гледам фолклора, бих избрал периода на Възраждането. И малко преди него, защото тогава са били хората много, много така създаващи традициите, поддържащи ги. И, нали, ако вземем пример, за пример една сватба с всичките обреди, които се развиват покрай нея, с всичките танци, с всяко музикално произведение, което съдържа сватбата, нали, там ръченица при кума, ръченица при майката и бащата на булката, самата песен Ела се вие извива, която с нея се извежда булката от дома. С коя песен? Ела се вие превива, така се казва. Ела се вие и превива? Да. Те е родовска песен, нали, много тъжна. Като говорим за приятели, за... Има ли черта в характера ти, която ти липсва и искаш да притежаваш? Ами... Задавам ти ги тези въпроси не за друго, понеже... нали, говорим за младия човек, говорим за неговото изграждане. А на мен е любопитно това. Подобни детайли да ми са ясни. Да. Бих искал да имам повече лидерски качества, да речем. Да имаш по-здрави лакти? Не. Така да... На някои хора просто им се отдава лесно да владеят хората. Нали, разбираш смисъл? Без много думи да му каза на къде да ходи и да... Управленчески, така, лидерски качества бих искал да притежавам. Като говорим за това, че се занимаваш с музика сега, имаш ли любима група, любимо парче? Има много оркестри. Аз харесвам цялата българска музика. Не, аз не говоря само за българска. В принцип говоря. Ти си млад човек. Може да харесваш западна музика. Да, ми... Не, точно... Може и джаз, може и без за човек, ба. Точно да имаш определена любима група не бих казал. А любима книга имаш ли? Да. Любимата ми книга е Историите на Йордан Йовков. Те са жеревненски истории. Там любимият ми разказ е Шибил. Историята за Шибил. Която така някой път, ако изпадна, нали, в... От нещо съм, да, депресиран, отекчен. Отварям си я и я прочитам така и ми дава... Дава ми сила за... Да продължа напред просто. Правилно ли съм разбрал, че ти, занимавайки се с зъботехника сега вече, работейки това, като професия, си затворил вратата за танци, за музика? Не, не се разбрал правилно. Аз постоянно
търся музиката. Даже когато пътувам, постоянно си я слушам в колата. Постоянно се събирам и в компания, в която хората са такива. Моята компания е само от певци, музиканти, певици, танцори. Като говорим сега, кои са малките ти удоволствия? Малките удоволствия са за момента такива. Купони с приятели, сбирки. То с ресторанти сега е малко трудно. И въпреки това... Домашни условия. Домашни условия. Така, младежки, малки купончета. Като говорим за купони, как понасяш женското присъствие? Женското присъствие за един мъж винаги е приятно. Как да го понасям? Що ми, че винаги е приятно? Понякога е толкова досадно, че... Да, еми... Какво е, какво е за теб любовта, любовта? Любовта за мен е много... Не знам. Би го нарекал като някакъв хълм, който лесно се изкача и много приятно. Пътя по този хълм, да речем, не е лесен. Много е приятен, много е... Оборитен? Да, много облагороден. Но ти иска да се качиш горе. Да, и ти иска да се качиш горе. Примерно планина с ескалатор, мога да го опиша. Качваш се лесно ти е, хубаво ти е, приятно ти е. И на върха е много трудно да се задържиш. Нали, да поддържаш отношения с този човек. И е много опасно, не е много опасно, просто е тъжно, когато паднеш от... Отгоре от високо. Отгоре от високо, да. Ако не можеш да се задържиш, духне там вятъра и падаш там. Кой вятър? На любовта? Вятър на изкушенията, примерно, в любовта. Кое е това, което те прави щастлив? Щастлив ме правят приятелите, семейството, малките постижения, професионални. Ако 2-3 пъти ми се е случвало за кратката ми практика да получа похвала от някой зъболекар за това, което сме изработили в лабораторията, това вече го приспадам към голямо щастие. За мен е 2-3 пъти ми се е случвало много малко, но аз имам практика една година като зъботехник и това е страшно голямо удоволствие. Иначе приятелите, компанията, времето прекарано с тях, купоните. Виждам, че си така... значително скромен човек. Как се оправиш в тези купони там? Мълчиш ли? Изявяваш ли се? Да, когато получа сцена, обичам да се изявявам, то на артистите ни така благо удоволствие да се изявиш, ако си артист. Постоянно го търсиш някъде да блеснеш. Иначе... Коя е мечтата, която гониш? Имам няколко мечти. Искам да имам свое жилище в Пловдив. Това е едната ми мечта. Искам да отворя собствена лаборатория, за която аз да отговарям лично. А ще се научиш ли да бъдеш лидер тогава? Тогава мисля, че няма как да не бъда. Просто ще се науча, няма как. Трябва да го постигна. Това ли е пъзел, който искаш да подредиш за близкото бъдеще? Да, да. Просто да достигна до такава степен за първо време в знанията, които трябва да притежавам, да започна да работя сам, да се намеря място, там оборудване
и да започна сам работа, нали, в тази сфера. Преди да дам възможност на Стилян да каже, да прави своето пожелание към Пловдив, към пловдивчани, традиционно, както го правим в края на всеки, на всяка наша среща, всеки наш разговор, нека не се учудвате много, че съм поканял днес един млад човек, не е много познат на хората, но смятам, че всеки един от вас, слушайки отговорите на нашите въпроси към него, си е направил извода, или по-скоро си изградил портрета на нашето младо поколение, което вече не е наследило или успява. Не му зададах нито един въпрос за дали харесва политиката, политиците, дали имат, те сигурно имат място в неговото ежедневие, като някакво присъствие. Няма да го питаме за изборите, защото той самия си има право на избор. Но ми се ще да му пожелая както на него, чрез него на цялото им поколение и на тези, които са преди тях. Повече смелост, повече лидерство и не оставайте рутинираните стари играчи да водят обществото, да водят ежедневието на обществото. И избягвайте да нарушавате принципите си, ако смятате, че те са правилата ви в живота. И че тези правила ви водят в живота. А сега ми се ще ти да кажеш някои думи, като пожелание към Пловдив, към пловдивчани. Пожелавам на пловдивчани на първо време да са здрави, да... Само на първо време? Не, като първо пожелание, най-важно, да река. Най-важното за мен е да са здрави, да не робуват на никакви общоприети норми. Бих искал Пловдив да продължава да бъде такъв град, благоприятен за младите хора, като нас. Да се грижим той да бъде по-чист, по-приветлив. Пожелавам на пловдивчани да бъдем, ако и ние вече приспадаме към тях приселници от други места, да бъдем сплотени, единни и спомагащи за развитието на града. Добре. Еми, да бъдем единни. Съгласен съм с това пожелание на Стилян, на него му пожелавам също тяхното поколение да бъде единно и да се казва да свършите това, което ние и тези следа са успяли да свършат и тези преди нас. Благодаря ти още веднъж за гостуването. Беше ми изключително приятно. И аз благодаря. А с вас ще се видим следващия вторник. Не, следващия няма да мога, защото съм на контролен. Значи, последващия ще би гостува Даниела Танкова, астроложка. Исках малко да разнообразя нашия клуб на филибилията, да не са само хора на изкуството, въпреки че Стилян е един от тях. И така, ще се видим, значи, 16, 7, 20, на 23.
ноември, отново по същото време. Довиждане.